Приятели, пожелавам ви през новата година да не се налага да преминавате през трудностите, които остават зад гърба ви с отминаващата. Нека всичко тежко, което ви е огъвало, но не е успяло да ви пречупи, остане като урок, не като бреме. Нека новата година не ви изпитва така сурово, а ви среща с повече разбиране, с повече светлина, с повече смисъл. Пожелавам ви дни, в които да се събуждате с усещането за спокойствие. Онова тихо вътрешно спокойствие, което не зависи от шума на света. Да имате сили, но да не се налага непрекъснато да ги доказвате. Да бъдете смели, без да се налага да се защитавате. Да бъдете себе си, без страх, че това не е достатъчно. Нека новата година ви донесе хора, които остават. Хора, които не си тръгват при първото мълчание, при първата трудност или при първото неразбиране. Хора, с които разговорите са истински, а тишината уютна. И ако се налага да се разделяте с някого, нека бъде с мир в сърцето и без тежест на неизречени думи. Пожелавам ви да намирате радост в малките неща, в чаша топло кафе, в залез, в усмивка, в момент на тишина. Защото именно тези мигове често ни спасяват, когато големите неща се разпадат. Нека имате повече поводи да благодарите и по-малко причини да се съмнявате в себе си. Нека новата година бъде по-нежна с вас, да ви учи, но без болка, да ви променя, но без да ви отнема, да ви дава възможности, които идват на време, и решения, които вземате с увереност. И най-вече пожелавам ви здраве. Не само на тялото, но и на душата. Здраве да продължавате напред, да мечтаете, да обичате, да вярвате, че най-доброто тепърва предстои. Честита нова година! Нека бъде ваша!